Сега за тестовете на този объемен ще се възползваме от поеженията от местното чайно кряко население, да не казвам друга дума. Както виждате, поеженията, оставяни от тях, са сериозни. Ето тук, допреди около 2 дни имаше пътека. Сега в момента има остатъци от клони, тъй като населението, както виждате, изсича тези древчета, но дори не си пее труда да прибере клоните. Направо нямам думи. Както и да е, в случай ще се възползваме от един от тези клони. Няма да от най-големите, но достатъчен за тест. Диаметър, като го гледаме, около 3-4 см. Само трябва да внимаваме малко, защото целият е в ето тези приятни шипове. Общо след това е клона, който ще се касти. Видим и да прибим камерата. Мисля, че така е добре. Човека, който държи ножа, трябва да се научи да се махва малко по-силничко. Например този около 2-2,5 см. Не стана като съм мисля, но трябва да се научи. Липса на диавник, ще припусна сеченето на този. Липса сделка. Както казах, заводската заточка е под всяка критика. След малко намеса ще стане идеален нож обаче.
Аз лично мисля да спия с тормоза за момента. От двината до тук обаче мога да кажа, че при една по-добра заточка, каквато ще... Айде да кажем до 10 минути ще има. Ще стане просто перфектен нож. Голям, лек, удобен за всякакви планинарско-плътнищарски дейности. Ще се видим в следващия клип.